Това е Canon BL237, кухненски блендер, с който може да направите абсолютно всичко, като се започне до смутита, разбиване на лед с плодове. Всички тези приставки са описани тук. Има също така мелничка за ядки, която искам да ви демонстрирам днеска, поради големия интерес за кафемелачки. Ето, погледнете. Вътре има кафе на зърна, което вземам от тук. Добавя още малко за по-добър ефект. Затварям. Слагам на робота. Завъртам дъвчатка и пускам. Това е абсолютно достатъчно, за да се получи кафе, което е подходящо за еспресо машини. Само секунда. Изключително финно смляно кафе. За по-малко от минута.